Е така, дъртнеш касен БГ и сега играем в... Как беше сървъра, бе? RockPP. RockPP и тук смене да уидър 14 и Mr. Impossible BG, познат като Shadow 1914. 0991. Газати. Така. Ладка в това лага, човек, коми има. И теб ти лаги, момче. Коми има на компютъра, бе, човек. 30 FPS лад. Колко? 30. Смятай. Колко Това игра? това е Warp 1.7. Да, аз ще играя с тенис в момента. Това са ларповете. Това е Warp 1.1. И да мога. Който иска да играе с някой фара, да пише на админ. Да пише на Exors или Exzelda. Сорт. И той ще ви тъпа. Добре. Warp Enchant. Покажи дупката, тя е много яка. Дъпката ще покажа, ще покажа. What? What? Това са чупи! Кое бе? Виж! Това го чупих. Кое бе? Виж, метнах си го. Опа, това го метнах на Exors. Пиши му да го прави. Значи това е Warp Enchant. Вот. Warp Enchant и сега ще го покажа. Виж е това, ела, да си го метна. Това го чупих от Warp 1.1. Ето си го ще се логва човека. Айде бе, бжор, отговорете. Лак. От голям пинка, всеки така. Енда ми лагва. Добра нема. Енда, това е Енда. Вор. Кое са новите блокове? Тук чак лесна. Зор лесно. Това е Warp Event, след това са Warp Event. Айде бе, Ензо. Евдинки. Welcome to Warp Event, значи това е Warp Event и това са честовете. Чупят ги поне доколкото не са. Живей, Дорзи. Ела на Warp Event да видиш кой има един голям слайм и аз го убих. Зор с лев бе, просто така не е бе. Айде бе, прави го е, Зор бе. Не е Зор бе. Това е Зор на това брат. Това е Warp Event. Тук честите не знам какво са правят. Мисля, че се Бе, прави го е, но. Warp Jump. Стига рева бе, още ма да говоря малко бати. Надявам че ще провалям клиповете. Това е Warp Jump. Тук да показвате уменията ви. Да си показвате уменията на джампа. И тия фенсови сега ще падна. Да. Той е Зор, ще голям педера. Че още не път да го мина. Да поръч минанието. Високо, тук се трябва да на спална. Как лагна? И пак мазна. Рус е на спална, това. Не това какво е. Да, това е Warp Рус. Използвайте ако не спомните в чата. Не рекламирайте сървъра, не обиждайте играч от сървъра. Гриф е позволен. Без създаване на повече от един аккаунт. Не искайте OPG, mod, item и така нататък от админите. Без админите да искат по-висок ранг. Важи за хелпърите. И така правила, спазвайте ги. Какви то Гошо е? Да, знам, влиза и е много. Ма това той е Визорс ли бе? Да. Гошо. Руси, Warp и YouTube. Мисля, че е на спалнето е там.
Може ли да направиш интернет? О, морков. Взех морков. Кой спамва тия зомбита, бе? Що? Откъде се пишеше работата? И това е, значи, това е кита, нали? Къде дава кит ютубър. За да станеш ютубър трябва да имаш минимум 50 съба, после да снимате ревю на сървъра, нали? Да пратите линка на някой колнер или на онер и на седмица, поне да има. Човек е взор да джойна, как се са тази работа? Ютубър DarkGamer HD 953. Да, ето е взор да не може да върна. Тази пътка. Аз какво направя, да си можел. О, лак. И да, това беше от мен. Надявам се клипа да ви харесал. Коментирайте, абонирайте се, харесайте клипа. И някъде в началото или къде, не знам, на клипа или и в описанието, нали, и в началото някъде на клипа ще има смисъл, нали, IP-то на сървъра. И да. Митко! Кой? Ай съм Латин. Аре, чай Арек, първо кажи чао, аре, чао от мене. Чао, много ви обичам. Матка, и аз. Чао.